И здравейте, аз съм Марек G и сега ще ви покажа как се направи колата ви дрифти. Така, като за начало хващате и натискате B, ето го, и го променяте. Например, сега след малко ще припишете от мене, тези тук цифрите. Значи това сега 5 отгоре си го оставяте. Това сега го променяте на 514. Това тук го променяте на колко? Например на 75. Така. Това на 30. Това тук го променяте това на посредата. Така, това на 60. Това си го ставате, например, на 0,6. Така. И задължително ви казва, трябва да натискате Enter преди да след като напишете тези цифри, защото няма да ви се запаметят. Например, ето, напише друга цифра. Ето. И прехвърля тая, ето видите, не ми се променили. Така. И ето сега видим какъв е резултата. И ето видите сега как се дрифти, а преди не можеше. Аз иначе ще оставя сървъра в описанието. Например, ако искате да се късате с някой, натискате пак B. Така. И това го променяте последното Alt. Е това. Така. И сега какво? Сега вижте колко ви е бърза. Вижте даже и търкогуми веднага над 100. Ама така не мога да дрифтате само за състезание. Така. Сега, например, тук ще тръгнем да видим колко ще дигне нататък. Ето вижте километража. 400 дигнахме. И това беше от мен. Пишете коментари, какви клипове да правя и ще оставя моят скайп да ми пратите покана, ако искате да играем заедно. И довиждане.